Добър вечер! Започва централната емисия новини. Аз съм Светлозара Димитрова. Ето и водещите теми. Мандарите няма да преработват растителни мазнини. Приключи предварителното класиране на проектните предложения по подмярка 4.2. И още, защо трябва да се намали популацията на диви свине? Млекопреработвателите, които произвеждат и така наречените имитиращи продукти, в които има растителни мазнини, имат месец, за да се откажат от тях. Това предвижда наредба, публикувана днес в Държавен вестник. Документът забранява в един и същ обект да се произвеждат и двата типа продукти. Забраната се отнася и за компаниите, които само разфасоват и преопаковат мляко и млечни продукти. Изискването е само за продукти, произведени в България. С ограничението Земеделското ведомство цели да мотивира както търсенето на сурово мляко за преработка, така и потребителския интерес към крайните млечни продукти. От Агроведомството допълват, че имитиращите продукти ще бъдат по-ясно разграничени от млечните, а потребителите ще имат информиран избор. Европейската комисия е изказала положително становище по нормативният акт. При голяма част от сирената в търговската мрежа у нас не се спазва процесът на зреене и има завишено количество готварска сол. Данните са от проучване на Университета по хранителни технологии в Пловдив. Според учените, това оказва въздействие върху качествата на храната. Най-често сирената зреят между 45 и 60 дни. Според експертите, най-полезното сирене е това, което е произведено по традиционна технология, чрез ферментация и спазване на естествен срок за зреене, без добавяне на консерванти. Колкото по-дълъг е процесът на зреене на сиренето, толкова по-добре полезните му качества се усвояват от организма. При млечния продукт настъпват промени в белтъчния състав. Молекулите стават по-малки и са максимално полезни за човека. В сирената по-нисък клас има растителни мазнини. В едно от сирената имаше, то си беше, нали, продукт, не беше сирене, по класическия смисъл на думата, беше млечен продукт тип сирене. И имаше палмово масло. Но изследванията са скъпи. Казвам, това са недобросъвестни производители на храни, които в никакъв случай не можем да сложим под тази шапка всички производители. Има много коректни производители, които предпочитат да имат по-малка печалба, но да се наложат на пазара със своите висококачествени продукти. Вкусовите качества на сиренето след зреенето основно се дължат на аминокиселините. Най-силно се определят от глутаминовата киселина, както и от още 130 вида летливи вещества. Зреенето става при температура от 15 градуса. През първите няколко дни се разграждат белтъците. Процесът зреене цели да уплътни получената млечна киселина, която е и неговият консервант. Според суровината у нас сирената се делят на няколко типа. Учените са изследвали още кисело мляко и други млечни продукти. По-голяма част от пробите не бяха установени живи млечно кисели бактерии, нали, просто лактобацилус булгарикус нямаше. Така че просто, но и технологиите за производство се различават значително от тези класически технологии, които ние познаваме от времето на нашите баби. Производството влиза и в обхвата на новите стандарти за месни и млечни продукти. Млечните стоки трябва да са направени от 100% мляко. Разликата с имитиращите е в хранителната стойност, в степента на зреене и във водното съдържание. Ръст от 9% или близо 28 000 тона бележи млекопроизводството в Румъния за първото тримесечие на годината. За периода от януари до края на март доставките в мандарите достигнаха 342 000 тона. Преработеното от компаниите мляко е било средно с 3,8% мазнини и 3,3% белтъчени, като нивото на тези съставки е същото, както през миналата година. Производството на мляко за пиене се увеличило с 3% спрямо първото тримесечие на 2017, достигайки 102 000 тона. От киселите млека са произведени 70 000 тона, сирената бележат ръст от 7% до почти 30 000 тона, сочи статистиката. В същото време мандрите са произвели значително по-малко
по-малко масло, едва 3500 тона, което е с цели 17% под миналогодишното количество. Нарасналото вътрешно производство на сурово мляко прави ненужно увеличаването на вноса, коментират анализаторите в Букурещ. За първите 3 месеца от годината импортът остава на нивото от 2017. У нас приключи предварителното класиране на проектните предложения по подмярка 4.2 – инвестиции в преработка и маркетинг на селскостопански продукти. Резултатите са публикувани на интернет страницата на Фонд Земеделие. Всеки кандидат може да провери заявените и присъдени точки по критериите за подбор. Кандидатите, чието проекти са получили по-малък брой точки от заявените, могат да подадат писмени възражения в 14-дневен срок. Предвидени са 10 милиарда евро за изследвания в областта на храните за новия програмен период на Европейския съюз. Това стана ясно на провелата се конференция Храни 2030. Финансирането ще дойде от бъдещата програма за изследвания Хоризонт Европа. Научните разработки ще имат важна роля за устойчивостта, етикета и многообразието на хранителните системи с цел подобряване качеството на продуктите. Инициативата Храни 2030 цели да обърне по-голямо внимание на политиките на Европейския съюз в хранително-вкусовата индустрия. Храната е повече от стока. Хората си я представят основно като продукт в магазина, но това е само малка част от един процес, наречен биоикономика. Има европейска стратегия за нея, която е приета през 2012 година. Германия и Франция вече прилагат такава. България все още не е започнала да говори в тази посока. Биоикономиката означава тази концепция, която се промотираме в момента за Храни 2030, както казахме, от производството през преработката, рециклирането, което също е много важно, опаковките, социалната справедливост, търсене на интерес, отчитане на интереса на потребителите, но и от друга страна работа на регионално ниво. Изработването на българската стратегия за биоикономика ще е дълъг процес. В документа трябва да се включат редица министерства заедно с общините. Обхваща се и местният бизнес. Идеята е написването и да стане чрез проект. Ще бъде и сформирана работна група от няколко министерства. Първо да сформираме една работна група, междуведомствена работна група от Министерството на земеделието, Министерството на образованието и науката, Министерството на регионалното развитие, Министерството на здравеопазването, които да изготвят и да приемат такава национална стратегия за биоикономика. Ние гледаме и към следващия програмен период и за нас най-важното е участието в Хоризонт Европа, програмата, за която финансира, която дава пари за научни изследвания. България вече представи пред Европейската комисия темата за двойния стандарт при храните, за сигурността и по-качественото им производство. В бъдещата стратегия ще се заложат по-високи критерии в тази посока. Още ще разберете от агротемата по AgroTV. Все по-реална е опасността от навлизане на африканска чума по свинете у нас. Необходимо е популацията от диви свине да се намали. Затова апелират специалисти от Изпълнителната агенция по горите. Ловците имат важна роля за предотвратяване на навлизането на болестта в България. Припомням, че преди дни беше установено ново огнище на африканска чума в близост до границата на страната ни, в Тулча, Румъния. Към момента едно е най-важното нещо, което трябва да предприемат самите ловци и не само ловците, всички стопанисващи дивеча. Това са ловните стопанства, дивечовъдните участъци и ловните сдружения. И това е да се редуцира броя на дивата свиня. Към момента в България имаме около 100 хиляди броя диви свине, което е много голям запас за територията. На повечето места преобладава над допустимия запас и е необходимо същите стоености да бъдат сведени в размер на около 0,3 до 0,5 броя на 100 хектара, което рече, че трябва тази популация да бъде сведена повече от половината. Увеличаването на отстрела при индивидуален лов няма да повлияе по никакъв начин на планирания отстрел за групов лов на дива свиня за предстоящия ловен сезон, уверяват от агенцията. Това е основният вид лов за България. Не само последните години, но традиционно това си е един от ловите, които най-много се практикува. И с намаляването на запасите на дива свиня, естествено, когато започне груповия лов на дива свиня от 1 октомври, който е най-емоционален, те се опасяват, че няма да има какво да отстрелват.
Ние многократно сме казали, че редуцирането на броя на дивата свиня с индивидуалното ловане няма да повлияе на групови лов, но това все още не среща разбиране не само сред ловните сдружения, а включително и сред ловните стопанства, за съжаление. Африканската чума по свинете се разпространява с контакт между животните или при досег с заразено месо. Специалистите се опасяват, че болестта може да влезе у нас посредством храна. Още 1960 година, когато за първи път африканската чума се появява в Европа, в Португалия, е внесена чрез заразено месо. Впоследствие 2007 година, когато тръгва масовото разпространение на африканската чума чрез в Армения и впоследствие в цяла Европа, пак е чрез храна. Повечето места, където се констатира такова нещо като заболяване, включително и в Злин, Чехия, е пак с храна. И вероятността в България да влезе африканската чума чрез храна е много-много голяма, защото в момента в България има страшно много не само туристи, а и работещи в сектора на, в туризма по Черноморието. От страните, където чумата е много разпространена, като Украина, Беларус, Молдова. Болестта засяга домашни и диви свине. В момента няма ваксина и няма лечение. Тя не засяга човека, но нанася големи икономически загуби. Вие сте с централната емисия новини. Остава да видите още. Проверки за противопожарна безопасност по време на жътвената кампания. Произход на разсъда – сериозен проблем у нас в производството на лавандула. И още – нов пакет за кръгова икономика на Европейския съюз. Започна жътвата на есенниците. Част от фермерите очакват по-високи добиви предвид по-продуктивната селекция семена и иновативното им подхранване. За добрите резултати са важни и правилните агротехнически мероприятия. Фермерът Стефан Пенев от село Корояч, община Лозница, от дълги години се занимава с земеделие. За 22-а година той има опитни полета. На тях през годините е изпитвал нови сортове пшеница, ечемик и тритикале, на които прилага подхранване и агрохимически мероприятия, съобразени с нови иновативни продукти. Пенев е установил също, че по-качествените торове допринасят за по-високия добив. Колегите земеделски производители, в това число, разбира се, и аз, трябва да излезем малко от коловоза на традиционното торене или по-точно казано хранене на растенията. Когато се нахрани растението пълноценно, то дава съответно и друг добив. Ако, примерно, стойността на продукта се завишава с 8-10% в резултат на приложението на тези торове, защото те са малко по-скъпи от останалите, при един значително по-висок добив, средната себестойност на зърното е по-ниска. Опазването на околната среда е посоката, в която се върви при прилагането на торовете за подхранване на културите, коментират специалистите. Да се намалят изпаренията и изтичането в подпочвените води на активно вещество и по такъв начин се предпазва околна среда. Второ, тези торове, като се предпазват от тези изпарения и загуби в подпочвените води, са доста по-ефективни и всичко, което земеделски производител вкарва в почвата, то стига до растенията и се използва максимално от конкретната култура и по такъв начин се постига по-добро качество и добив. Първите резултати от жътвата в България по данни на Земеделското министерство сочат ожънати над 10 000 декара сечамик при среден добив от 470 кг от декар. В Кюстендил започват проверки за противопожарна безопасност по време на жътвената кампания. Екипи на регионалните дирекции на горите и противопожарната служба ще следят за наличие на противопожарни ивици и изправност на комбайни, трактори и друга земеделска техника, участваща в прибирането на реколтата. Санкциите за нарушения са до 2000 лева. Жътвената кампания в Кюстендилско предстои да започне до няколко седмици. Земеделци и експерти по противопожарна безопасност и тази година са изправени пред предизвикателството как безопасно да бъде прибрано зърното. Една от мярката е всичката земеделска техника да се ползва в
включително за председателната кампания, трябва да бъде допусната за участие от КТИ. Така също трябва да бъде оборудвана с пожаротехнически средства, съгласно приложението към наредбата. Трябва да бъде защитено статично електричество. Всичката инсталация, която в земеделската единица, трябва да бъде осигурена с стандартни предпазители и така нататък. От Държавното горско стопанство и противопожарната служба в Кюстендил ще следят и за наличие на задължителните противопожарни ивици в житните масиви. Ширината и съгласно задължителните разпоредби трябва да е 6 метра и да е почистена от горивни остатъци. В случай на установяване на нарушения са предвидени санкции. Санкциите по отношение на запалване на странище съгласно закона на Министерството на вътрешните работи от 200 до 2000 лева на лице, което не изпълни задълженията си, евентуално запали странище в земеделска земя. До този момент в Кюстендилско са предотвратени 2 пожара. При единият в община Рила едва не изгоряха 80 декара посиви. Други 10 декара овес пък бяха спасени от пожарникарите на територията на Дупница. Сериозен проблем в производството на лавандула е произходът на разсъда. Честа практика е при закупуване земеделските стопани да получават стръкове с смесен сортов състав. По този начин не може да се извлече максималното от насажденията, тъй като всеки сорт има различни качествени и количествени характеристики, разказва Симеон Симеонов. Репортаж на кореспондента ни Галина Неткова. Симеон Симеонов отглежда 100 декара с лавандула в община Генерал Тошево. Отиваме заедно с него на полето с цъфналата юханна етерично-маслена култура. Откриваме различни на цвят туфи с лавандула в различна фаза на цъфтеж. Това е един много основен и голям проблем, когато има тази разлика в сортовете и то не е да са отделени, нали, един сорт да е до този ред, от тук нататък да е друг, понеже никога, когато има такава смеса на сортове, не могат да се използват капацитетите им на полето и максималният добив, който може да получим от това насаждение. Различните сортове са готови за жътва по различно време. Освен това, те имат различно качество и количество на маслото. При смесено насъждение е трудно да се извлече максималният потенциал от лавандулата. Според агронома Петър Бонев, близо 80% от полетата в страната са в подобно състояние. Няма как да се извлече максимум поради проста причина, че самите производители на расът са продали или предлагат и продават смесени насъждения, което вече тук в фаза цъфтеж е видно, че има най-малко 4 сорта. Тези сортове зреят по различно време, т.е. цъфтят по различно време и много е важно прибирането на лавандулата да бъде в 80-85% начало на цъфтеж. Става така, че единият сорт прецъфтява, другия в момента е в масов цъфтеж, третия още не е цъфнал, за четвъртия не ми се мисли. И всъщност ние никога не можем да изкараме този максимум, който иначе бихме могли да изкараме, ако беше един единствен сорт. При производството на лавандулово масло е много важна фазата, в която ще се коси растението. Освен, че трябва да се случи в слънчево и горещо време, трябва да се прецени степента на готовност на самото насъждение. Симеон Симеонов е решил да направи няколко опита с предварително разжъмване и изваряване, за да започне масовото косене на лавандула. Фазата на прибиране при лавандулата е изключително важна. Тя може да покаже много добри добиви, но в същото време има момент, в който може да има срив на добива с до 50% загуба, когато се изтърве фазата и на прибиране. Ежегодно площите с лавандула нарастват. Община Генерал Тошево беше сред пионерите, които преди години се насочиха към етерично-маслената култура, заради все по-високите температури и засушаване и плодородната почва на Добруджа. Няма област, която да остане незасегната от излизането на Великобритания от Европейския съюз. Всички министерства в България са направили анализ, заяви външният министър Екатерина Захариева по време на дискусия за Брекзит.
Възможни са три сценария, обясни министърът. Според първия, който е най-благоприятен, до октомври трябва да бъдат приключени текстовете по споразумението за напускане. Трябва да има и подробна декларация от лидерите на Европейския съюз за бъдещите отношения в области като търговия, сигурност, образование. Според втория сценарий ще има съгласие за текстовете на споразумението за напускане, но по-малко яснота за бъдещите отношения. Третият вариант е твърд Брекзит, при който липсва всякакво споразумение за напускане и преходен период. Мишел Барние, главен преговарящ на Европейския съюз, обясни, че има добър напредък на проекта на споразумение за напускане. Остават все още отворени въпроси по Северна Ирландия, по сложни технически въпроси за авторски права, рибарство и други. Британският посланник Ема Хопкинс коментира, че по 75% от въпросите има съгласие, а останалото предстои да се договори. В сила е нов пакет кръгова икономика на Европейския съюз. С приемането на този амбициозен пакет от мерки, Европейската комисия има за цел да подпомогне прехода на европейските предприятия и потребители към по-ефективна икономика, в която ресурсите се използват по-устойчиво. Това стана ясно на 9-я национален зелен форум, организиран от престижно бизнес писание. Основните характеристики на пакета включват 55% от битовите отпадъци да се рециклират до 2025 година и 65% до 2035. Друга заложена цел е да не се надвишава 10% депониране на отпадъците до 2035. Предстои отделно събиране на текстилни и опасни отпадъци. Строги правила има и при пластмасата. До 2025 година 55% от нея трябва да се рециклира при сегашните 22%. Тук един от много съществените елементи е, че пластмаси, говорим основно за пластмасата в момента, пластмаси, които са били произвеждани във времето, имат елементи, молекули, да ги кажем, които са опасни и които по някакъв начин трябва да бъдат извлечени преди рециклирането им, защото го рециклираме с тези молекули, всъщност ние връщаме това опасно нещо в цикъла, трябва да даваме си сметка вече, тогава вероятно не са си давали сметка производителите и учените, които са го измислили, че то е опасно, но днес си даваме тази сметка и това е едно от най-сериозните предизвикателства. Как това, което вече знаем, че е опасно, да бъде изведено, а другото да бъде използвано повторно. Предстои да бъде въведена забрана за производство на пластмасови изделия за еднократна употреба, като чашки, чини, прибори за хранене, сламки и други. В новия пакет за пръв път се поставя цел за рециклиране на алуминий. Залага се 75% да се преработва. Темата кръгова икономика беше поставена като приоритет на дискусиите по време на българското председателство на Европейския съюз, допълни екологичният министър Нено Димов. Той посочи, че следващия понеделник ще се проведе съвет на министрите на околната среда на Европейския съюз. На него се очаква да се дадат ясни насоки на Европейската комисия как да продължи да се развива кръговата икономика. В предстоящите решения на съвета е провеждането на кампании за повишаване и информираността на потребителите, посочи Нено Димов. Проблемът с недостига на питейна вода в Индия се задълбочава. От безводието са засегнати 600 милиона души. Това се казва в доклад на учени, публикуван в Ню Делхи. 80% от питейната вода в страната се изразходват в селското стопанство, докато големи части от населението нямат достъп до чиста и качествена вода, се казва в доклада. Най-песимистичните прогнози сочат, че през 2030 година естествените водни ресурси в Индия ще покриват едва половината от нуждите на населението, наброяващо в момента 1 милиард и 300 милиона души. След 2 до 3 години повече от 20 от големите градове в страната ще трябва да въвеждат воден режим, тъй като подпочвените води са на изчезване. В доклада се казва още, че повечето щати в Индия нямат правилно управление на водните ресурси и не използват водата устойчиво, особено що се отнася до селското стопанство. В сравнение с други страни в Индия, качеството на питейната вода е много ниско, като 70% от нея са замърсени. 3/4 от домакинствата пък нямат собствен достъп до водопреносната и канализационната мрежа. Заради недостига на питейна вода, всяка година в Индия умират близо 200 000 души. И в края, вижте отново водещите теми от деня. Мандарите няма да преработват растителни мазнини. Приключи предварителното класиране на проектните предложения по подмярка 4.2.
И още, защо трябва да се намали популацията на диви свине? Така екипът ни обобщи днешния 19 юни. Късната емисия започва в 22 часа и 30 минути. Приятна вечер! Вижте всичко важно в новините на Агро ТВ на всеки кръгъл час.